Направете нещо, моля ви се. Той е мъж. Ето, вижте, мъж и Бог. Няма. Тези борци не са за полето. Те са моя охрана. Те са родени за войни. Купувам ги. Колко искаш за тях? 500. 600. Взимайте ги. Само един. И тази прекрасна ласка. Начална цена 2 бона. Щом сенаторът е господен да даде толкова, значи може да даде повече, може да даде 3 бона за тази... 3? 3? Някакви специални умения. Какво Еми, може да прави тази девойка? тази прекрасна девойка може да играе танци на вашата дъщеря. Може ли да пише? И на сина ви може да му играе други танци. Може ли да чете? Не знае 3 букви. 4000. 4000 за господина с странната шапка. 5000 чу горе. 1 милион за важния господин. Да. Продаден. Това е един мръсен гал. Какъв? Мръсен гал. Мръс. Смърти, ето виж, помириши, не е красиво. Защо си го довел тук? Защото това е най-ефективният миньор в историята на империята. Значи той копае всичко. Въглища, трупове, живи хора, закопава ги, зараби, всичко. Вижте му зъбите. Ето вижте тези ръце, стегни ме. Вижте тези ръце. Няма зъби, няма зъби, не е здрав. Ама тези зъби не му трябва, той има ръце. Давам 100 сестерци, повече не давам. Тогава си ходи. Даваш. И толкова. 130. 130. Госпожата? 300. 2 лева. Това ми е непонятна единица. Сенаторе? Не знам дали е нужда от работници. Да. Щом купае трупове, вземам го. 200? 250. 250. О, чудно е 270. 300. 300. Мое. 300 за сенатора. Айде, моето момче. Сенатор ни остави без роби, бе. Кесията е тежка. Тази прекрасна дама може да бъде вашата лична готвачка. Прави форми, сърми, музака, скара, вари вино, пие го, не изтрезнява. Действена ли? Да, девствена е, сам съм я проверил вчера. Начална цена 50. Младият господин каза 3 милиона, него е, готви му скъпа. Моето се откищи в програмата. Не сме започнали. Това прекрасно диво цвете от северните страни може да бъде вашата смела виночерка и даже не изпива виното. По принцип. Може ли да танцува? Козината върви в комплекс с нея, защото да ни е студена. Танцува ли? Танцува. Не е с козина. Танцува, но сенаторе, танците могат да бъдат само за вас тази вечер. Могат да бъдат само за вас тази вечер. За една вечер 100.
100 какво? 1000? Брой. Брой. Става за... 50. Тук има повече. Тук има нещо. Колко има? Тук има диаманти. Я? Съжалявам, Иричка, госпожицата май обича малки момиченца. Един диамант. Браво. По-бърши. Няма време, слънцето залежи. На здраве. Познавам тази Рубиня. Тя е много грамотна. Може да пише и да чете, да обучава деца. Искам я. Колко искаш за нея първоначално? Тя освен, че може да пише и да чете, знае математика, философия, история на вашия род, Сигурен съм. на Римската империя, на всичките племена, на техните братовчери и техните бъдещи правници. Може ли да гледа деца? Може да гледа, може да ги кърми, може да ги повива, може и други неща да прави. Чук 200 горе. 300. 350 за моя господин. 400. 500. 600. Искам тази Рубиня. 650. 650. 700. 750. Тази Рубиня за моите деца, търговец оригинален. Дай 1000 и е твоя. 1000. Айде, моите момиче. Дете. Продадена. Тези двама красавци могат да бъдат перфектни цели за вашия млад син, който стреля с лък. Се учи да се бие с меч. Да, могат да бъдат перфектни цели, носят набой, могат да ви демонстрирам. Например, могат да бъдат мишени, могат да бъдат чучала, може да ги ритате, пиете, изпивате зъби, имат. Може да ги пучите с остри предмети, първи урок на фехтовката и подобни неща. И взимаме по 5 сестерци на парче. 3,50 за двама. Не става така. 5. Те ще ми умрат на първия ден. 10. 10. Аз като пусна моето кучето, ще ги издена първия за моите деца. 11. Днес е наша много. 20. Сенатор има дълбок джоб. Това е сенатор. Колко? Чух 700 горе. Аз се сбили роби, той не ги е хранял. Сенатор е 700, моя господин горе каза 700. Държа, моите деца да имат подходяща мишена за забавление. 800. А давате ли 800 за всеки? Аз се отказвам. Не го стъпвам. 900 за двамата. 900 за двамата. 200 пауни ще ми заразят другите роби. Ходи си тогава. Имам ги болни. Тъпо ще умрат болни. Лесно. Сенатор има дълбок джоб. Той ги получава. Взимайте ги. Приятна вечер на всички.